Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Това е посетил нас в 9 сутринта. Аз съм Румен Йовчев. Добро утро. Енергийната комисия в парламента ще разгледа ветото на президента Румен Радев на промените в закона за енергетика, които предвиждат пълна либерализация на пазара на електрическа енергия за битовите потребители до 2026 година. Според държавния глава, стандартът на живот на мнозинството от българските граждани остава най-ниският в Европейския съюз, а предвидените промени биха могли още повече да затруднят именно хората, които и без това трудно посрещат ежедневните си разходи. Промените в закона за енергетика бяха прияти от депутатите на 5 октомври, като предвиждат на 1 януари 2026 година битовите потребители да излязат на свободния пазар на електроенергия. От ГЕРБ и ДПС поискаха ветото на президента да бъде гледано в пленарна зала на извънредно заседание в петък. Това обаче предизвика пореден скандал сред партиите, подкрепящи управлението, като от ППДБ се обявиха против заседанието, защото е възможно да се използва за предизборна трибуна. Среднощна гонка и разпиляни близо 19 000 лева на пътя край Видинското село Раковица. Екшенът се разиграл в понеделник вечерта, след като автопатрул се опитал да спре колата за проверка, но шофьорът и тримата му спътници излезли от автомобила и започнали да бягат и да изхвърлят пари. Трима души са задържани, а един все още се издирва. Установено е, че са ограбили 85-годишен мъж от близкото село Макреш, когато са ключили в дома му. Задържаните са криминално проявени, като единият е излязъл преди няколко месеца от затвора, където е излежал присъда отново за грабеж. Те са познавали възрастния мъж, като преди месец и половина са правили ремонт на покрива на къщата му. Извършителите към момента са задържани за 24 часа. Прокуратурата иска 72 часа задържане и налагане на постоянна мярка. Забелязва автомобил, който се движи в посок от село Раковица към град Грамада. Подава светлинен и звуков сигнал за спиране на автомобила. В след което автомобила спира, от него излизат три лица и започват да бягат. Нали? При излизането от автомобила изхвърлят банкноти, български банкноти. Служителите не се поколебават, тръгват след лицата и задържат трите лица. Той е бил заключен, но входната му врата, когато са проникнали в къщата, е била отключена, не е била заключена вратата. Всъщност те са имали свободен достъп до мястото, на което живее дядото. Познавали ли са го? Познавали са го, тъй като преди месец и половина са работили при него, правили са ремонт на покрива и вероятно тогава са видяли откъде влиза евентуално, за да извърши съответните разплащания с тях. За днес е насрочено разпоредителното заседание по делото срещу братите Близнаци Валентин и Борислав Динкови, които са обвинени в укривателство на тялото на Димитър Малинов от Цалапица. Те са в ареста от края на месец юли. Близките на убитото момче настояват братята да бъдат обвинени и като съучастници в убийството. Те не са само укриватели. Всички видяха записите от въпросната вечер. Какво се случва? Виждаме, че са трима човека. Митко е долу на земята. Кой гаси фаровете на колата? Не искахме нов следствен експеримент. Вчера получихме отговор. Той ни беше отказан. Няма обосновка защо се отказва нов следствен експеримент. След като видяха записите, виждат, че там не е мястото, което посочват близнаците. В уличката. А се случва тук всичко на центъра. На нас ни беше отказан. Не знам защо. Междувременно напрежението в Цалапица не стихва. Близки на Димитър и местните жители са недоволни и за това, че основният заподозрян за убийството Рангел Бизюрев все още не е намерен. За установяването и задържането му е издадена европейска заповед за арест, за която към момента няма данни да е изпълнена. Преди днешното седмо заседание отново ще бъде организиран протест. Тялото на 24-годишния Димитър Малинов беше открито на 26 юли, седмица след изчезването му. От света. Задълбочава се хуманитарната криза в ивицата Газа. От началото на войната между Израел и Хамас на територията на ивицата бяха допуснати едва 3 конвоя с хуманитарна помощ за цивилното население. Камионите превозват храна, вода и медикаменти, но към момента Газа не е получила доставки на гориво.
Липсата му и решението на Израел да прекрати подаването на електричество към палестинската територия в първия ден на ескалацията стават причина все повече болници да не могат да функционират нормално. Лекари в Газа разпространиха кадри, на които се вижда как линейки пристигат със ранени от израелските удари палестинци, а медиците си осветяват пътя към пострадалите единствено с фенерчета на телефоните. Израелските въоръжени сили съобщават, че са нанесли въздушни удари срещу Сирия. Поразени са военна структура на сирийската армия и ракетни установки, като се пояснява, че това е в отговор на изстреляни от сирийска територия най-малко две ракети срещу Израел. През последните няколко дни израелските сили водят сражение както с палестинската групировка Хамас, така и с бойци на подкрепената от Иран шиитска групировка Хизбола. Членове на ливанското движение оперират както в Ливан, така и в Сирия. Напрежение по време на съвета за сигурност на ООН. Израелският външен министър Ели Коен отмени срещата си с генералния секретар Антонио Гутериш. Причината – изказването на Гутериш, че действията на Израел в Газа очевидно са нарушение на международното хуманитарно право. Думите на генералния секретар разгневиха израелския първи дипломат и той написа в социалните мрежи, че разговор между двамата няма да има и че, цитирам, след 7 октомври няма място за балансиран подход. Хамас трябва да бъде изтрит от лицето на земята. И за финал. Британски зоопарк внесе щипка магия сред своите обитатели. Зоологическата градина Уипснейт доби популярност с нетрадиционното решение да кръщава част от животните на персонажи от романите за Хари Потър. Управата се е спряла на любопитния подход за своето стадо домашни якове. Днес от зоопарка представиха най-новите си попълнения – бебетата Седрик и Тонкс. Сред останалите членове на стадото от фантастични животни са още Хармаяни, Джини, Луна, Петуния, Драко и Пандора. Бебетата якове се раждат средно около 20 кг, а характерното за този вид животни е, че вместо мучене използват за комуникация характерно ръмжене. Тези бозайници се срещат в диво състояние в Хималаите, а от 2005 година стадо якове беше заселено и в България. Жълт код за силен вятър за областите Враца и Монтана издаде за днес Националния институт по метеорология и хидрология. Още за времето след секунди в прогнозата с Павлета Терзийска. Избери в БНТ Нюс за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюс.